стабилизирани. Какво е става, момиче? Какво има, момиче? Зле ли си? О. Защо така, момичка? Рамиш ли си? Ти правиш така? Какво има? Не се оплаши. Какво има? Ей, момче. Тримай си добре, момче. Върна, момче. Здрасти. Повърнала ли? Да, да, си това си. А вие не я храните си? Ами... Само система стои тя, защото беше отказала от продуктите.